Ми, дай да се представяме. Ние сме Жоро и Златка Караджови. А това е всъщност моята история, която стана нашата история с Е28. Любовта към Е28 е започна много интересно, защото много обеща винаги е бил до мене и винаги, както още бях в рана тинейджерска възраст, се опитва, нали, така да ме спита към любовта към, нали, към колите. Баща ме посъветва в момента, в който си купих, преди да си купя първото BMW, каза, не си купувай BMW, аз, нали, Мерцедес, нали, го имам, три пъти съм се въртял по таван с него. Така лоша идея и разбира се, един 18 годишен, само, нали, там трябва, нали, за да знае, че BMW-то, нали, е неговата кола. Но като цяло първата среща с Е28 беше като в студентските ми години в Бургас имах един приятел Вучко, който имаше едно 535. Това беше една уникална кола, защото това беше единствената така кола на години, която беше толкова бърза. В смисъл, тя наистина беше бърза. 218 коня тогава не знаех какво са на живо и в първи момент, който ме повози, бях вау, нали, тази кола наистина върви. Но там е играло друго в Е28, че самият начин, по който самите механични звуци от купето, от трансмисията, от диференциал, нали, нали, не говорим за някакви виещи неща, а просто самата механика, как штрака, най-образно казано, нали, това нещо страшно много те кефи. Тогава се запознах с Томата от Несебър, повечето бе фенове го познават, това е един човек уникален, който тогава така ме запозна с една концепция, която беше доста интересна, да имаш едно старо купе, в което да има голям двигател, и повечето, нали, коли, които се зададат с тебе така на светофара, беше бях години на светофарни гонки, нали, просто да не го очаква, нали, че това нещо така ще дръпне боя пред тях. И тогава реших, че това е моето нещо. Мисля, искам да имам такава кола, в която, нали, да бъде с силен двигател, която, нали, да изглежда добре. Нали, не претендирах, че искам да имам кола, която да е в заводски вид, исках да имам кола, която на мен ми харесва. И така реших, че някой ден ще имаме 28. Първата Е28, която си купих, беше много интересна история. С баща ми седяхме и пихме кафе една сутрин и аз казах така и така, време е, нали, да имам такава кола. И той е така, погледам, нали, с разбиране, отворих един български сайт за автомобили и точно този момент, точно там имаше една Е28, която на всичко отгоре беше и в Пловдив. Не се поколебах за секунда. Дигнах телефона, оговорих с човека, направихме си срещата по-късно през деня, отидах, видях колата, беше в пократително състояние. Просто беше ужасно. Боята беше изсветляла, колата беше ударена на няколко места, беше намачкана, ламарините бяха калници, капаци, изгнили. И казах, взимаме, това е моето кола, няма да е мнение по въпроса. Тидах, взех я, човека беше доста добър с мене, каза, виж сега, аз тази кола, нали, имам такова определено време, не можах, нали, да я направя, нали, както исках аз, затова вика, съм събирал съм някакви части, подарявам ти ги. И аз по принцип, като си купуваш кола и като ти подарят някакви части, очакваш някакви дриболи и запалки и огледала, също се оказа, че човека ми даде доста неща, това бяха няколко блока, няколко глави. Беше един пълен микробус, дълга база с част за Е28. Абсолютно, отпилен мляко, абсолютно всичко. Нямаше нещо, като... Буквално ми даде една втора кола с нея. Тогава прибрах двете коли. Едната, която беше цяла, едната, която беше насипна и реших, нали, почнах да мисля как да протекат нещата. Дали това да бъде евридейка, дали да бъде кола за състезания на писта, дали да бъде цивилна кола, която да бъде с по-силен мотор. Просто ми трябваше малко време, нали, да избистря, защото аз бях твърде радостен от факта, че вече имам Е28, което беше лично мое. Няма да го забравя никога звука на М20, B20 с газ, което като младеж повече газ, имаше една гривна на газовата уредба, която пукаше, местеше се, колата изгасваше и това се случи на светофара. И ти трябва да изгледаш, нали, да си наместиш, нали, гривната, да запариш много колата, през това време чуваш клаксони и бибишко, хората ти се смеят. Но беше част, нали, от забавата. И на следващия ден, след като купих тази кола и прибрах частите, реших, че най-добре ще ми подейства, нали, един така роуд трип, където му викат. И реших да отидам на море, на плаж, за един ден. Така импулсивно. Просто с новата кола нямах никаква представа дали е обслужвана, дали е с ангренаж, който не е предскъсване, верига, не знам си какво. Просто нямах никаква идея, но реших, че трябва да прекарам малко време с тази кола, да я покарам. И всъщност, докато карах,
сетих, че тази кола заслужава да бъде карана във вид, не заслужава да бъде разрушена и вътре направена с клетки и така нататък, защото има страшно много достъпни масови коли, които могат да вършат тази работа, но тази кола трябваше да се движи по пътища, трябваше да просто да минава, нали, просто си представях, нали, тази линия, която има кулата E28 и как не тя се отразява с градите, а с градите се отразява с нея. Това ми беше така първо в главата. После почнах да мисля какъв мотор ще слагам и реших, че M52 B28. Просто тази кола заслужаваше това нещо. И имаше една интересна случка от навръщане от този плаш в Бургас. Аз съм с колата, която е в уникално чук на вид. Прибирам се, нали, към Пловдив и на околовръсто на Бургас две момичета чакаха на автостоп. Аз бях обаче гол до кръста и викам, бе, няма да ги взимам. След 1 км викам, бе, да ще ги взема, да ги закарам. И облях се, нали, набързо, върнах се и тях вече ги нямаше. И викам, добре, окей, ще... Не е било описано. Продължих аз и на изхода на Бургас две девойки седат, нали, на автостоп. Викам, ето ги, качваме ги. Пуснах 10 мигачите, в момента, в който седяха на автостоп, като видяха каква кола се запътва към тях, свалих ръцете и късаха, викам, момичето, на къде сте? А, тук е, чакам един приятел. беше пократително. Тогава бързо мина времето, стана есента, сътът беше приятно, защото беше хладничко и ставаше, нали, за работа. Събрах всички мои приятели, които винаги са били до мене. Това са Наско, Иван, Мишо Михайлов, Цецо и им казах, така и така трябва да помагат, защото сам не мога. В смисъл, това е моята кола, моят проект, вие сте Honda G, нали, няма как, нали, но обаче ме разбирате, защото вие имате коли, вие имате проекти и знаете, нали, какво ми. Те просто събраха се на по една бира и до края на, докато платиме сметката, вече беше решено, че действаме. И така с тях, всяка събота и неделя идвахме, почнах първо да разглаваме колата. Произладихме мотора. Аз бях сигурен, че този мотор няма да го ползвам. Разгубихме колата. Сгубихме отново. Аз почнах да купувам коли, които са за части, защото се оказа, че намирането на части за E28 е доста трудно начинание. Първо, че няма кой да ти продаде част за E28, просто защото ги няма. И другото, което е, че ако намериш, нали, кола, трябва да вземеш просто цялата, защото никой няма да се навия да ти даде примерно един диференциал или пък една скоростна кутия или пък седалки. Трябва просто да купиш цялото нещо и да си го разгубиш ти и да си вземеш каквото ти трябва, останалото вече каквото трябва, нали, ако трябва да го препродадеш на някой или пък да върнеш колата на скраб. Лошото обаче беше, че всичките коли, които имах, случайно на моята, се оказаха, че са с разбити, с лоши ламарини, с под който е под всяка критика, защото беше на огромни дупки. А ценното в E28 е, че трябва да имаш купе. Нямаш ли купе, имаш нещо изкърпано, което не е цвета на занятието. Трябва да имаш читава кола. И тогава започнах да ги купувам тези коли. И спомням си го като бял ден. Купувал съм кола само заради елста кола. Купувал съм кола само заради брони. Купувал съм кола заради L антена, защото, примерно, моята антена беше механична, мен надразваше, че като трябва да тръгна някъде, трябва да извадя антената, а електрическата се активира, нали, сама с радиото. Заради това нещо съм купувал цяла кола. И обикаляш по улиците, между блоковите пространства, търсиш изоставени коли, питаш на кой са, собствениците ги няма, ти ги намираш по някакъв начин, оставаш бележки, те се връщат и казват, бе, сега тук, нали, 300 лева, 400 лева, нямаш избор, просто трябва да ги намериш тези пари, да си купиш донори, за да можеш да направиш нещо читаво. Най-интересно беше, като купих първият двигател за автомобила, защото тогава се запознах с един човек, в момента мой много близък приятел, инженер Станислав Тодоров. Също него се запознахме по много интересен начин, защото той беше администратор на една група във Facebook, която беше посветена само на този тип автомобили, акулите, E21, E28, E23. Страхотна група с така много добри и хубави хора вътре в нея. Но въпросът е, че с него така почнахме да водим едни разговори, които бяха в началото малко по-хъпливи относно компетенцията на едини и на другия, нали, към E28 модела. Всъщност ние не се познахме. Тогава си имахме една среща в Ихтиман, защото колата, с която исках да купя двигателя, беше в Ихтиман. И той дойде. Запознахме се наживо. Отидахме, видяхме колата, спробвахме я, двигателя беше без проблеми. И така,
Извадихме го за един ден и го докарахме. В следващия момент, в който монтирах двигателя, сетих, че има някои така достъпни модове, които се правят лесно с изпускателните колектори, смяната на смукателния колектор, с валове от друг мотор на BMW. И така реших, нали, че освен, нали, този двигател, който е в чистия му вид M52 B28, ще направим някои допълнителни доработки, които ще дигнат така мощността на автомобила. Направихме ги. Карахме колата във вид, сгубихме, сложихме, нали, седалките вътре, сложихме така брони, фарове, нали, да е изряд, нали, за пътищата на България, и реших, че всъщност единството, което, нали, вече ще бъде перлата в короната, е да сложим някакъв много бърз диференциал, защото кола трябва да е бърза. Това, нали, бърз диференциал, бърза кола. Оказва се, че не е така. Сложихме най-бърз диференциал, който се предлага от BMW за този тип автомобили, и това е предавателно число 4,45. Също резултата беше, че максималната скорост беше 150 км в час. Оборотите на 130 км в час по магистралата бяха нещо от сорта на 5500, разход 26 на 100. И си казаха ми, добре, тогава ще пробваме, нали, как е на писта. Нали, пак казвам, нали, че колата беше само възстановена външно, бладисана, правена и с двигател, и с бърз диференциал. Отивам аз на писта в Калояново, идва моят ред и следващия момент само давам газ и цялата предница на колата се дига като на някакъв дракстър. И долу се виждат биолетките. Тогава си казах, че не вървим по добра посока, трябва да пипнем тук, нали, спирачките, трябва да имаме окачване. И това нещо също се случи. Тогава пак съдбата така, докато търсих, нали, автомобили за части, защото мисля, че ми се беше чупил мигачи, нямаше да намеря мигачи, тогава трябваше да си купа някаква кола за някакви дреболи общото, за да имам мигачи и някакви други части. Имаше една кола в Пловдив, 1.28, което дълго време седеше в един двор, булевард Руски. И винаги като минах, нали, така покрай него, си казах, нали, че тази кола ми е супер, нали, мъчно така, че седи и остана в някакъв двор. Тя беше цялата, имаше треви около нея, всякъде обрасли, почти не се виеше колата. И реших да намеря собственика, който работеше извън България. И се оказа, нали, че този човек много рядко се прибира. Почнах да звънят по телефоните на комшиите, да оставям бележки на колата, намерих къде живее, пъх му писма любовни под вратата. Един ден човека ми се обади. Този дизел го взимахме, той беше ключов момент, защото тогава точно се гджосаха с моята съпруга. И пак историята се повтарят. Взимаме кола, която не знаем дали е обслужена, и този път дестинацията е Гърция, на море. Обиколихме супер много с нея, тя каза, искам я един ден и аз да имам такава кола. Аз казах, добре, Господ е чу. В този момент на връщане тя се чупи E36-тицата, отвори ето така дупка в блока и се наложи дизел, който тя искаше да има. Всъщност беше моя, който аз си го дадах, за да го кара, да има някакъв автомобил. Тогава реших, че тази кола заслужава повече от тази мощ, която имаше 750 B28, и пред мен имаше дилемата дали да махна модифицирания двигател с всички там валови, колектори и така нататък, и да сложа, нали, един стандартен, който да бъде подсилен за турбо, или да си купя емков мотор. По принцип емковия мотор винаги ми е бил мечта, защото звука на НА няма кой да го имитира и някъде друга да го чуеш. Направих ни сметки и се оказа, че тази кола, за да бъде рентабилна, за да бъде надежна и да мога да си позволя да отида някъде с нея, ще ми коства дадена сума пари, ако е с турбо. Все пак се оказа, че сумата е доста близка до цената на един такъв двигател от E46 M3, и на това заложих. Монтажът на мотора изискваше да се сложи хидравлично усилване на спирачките, защото от смукателния колектор нямаше място за обикновеното вакуумно серво. Естествено, пак се купи кола за такова специално серво, хидравлично. То ползва хидравлична течност на волана и по този начин усилва спирачките. Другото, което направихме, беше да подсилиме задния мост, защото задния мост на оригиналния мотор беше така доста хилавичък. Наложи се да купя мост 5.5, той е най-дебелият, с най-дебелите носачи, с най-големите тампони, с най-голяма стабилизираща штанга. Наложи се да купя полоски от 2.4 турбодизел, най-късните модели, защото те са най-дебелите. Кардан също пак откъсна едва и сумица 535, нали, за да може всичко да е усилено, всичко да бъде окей. След това реших, че таблото, понеже беше напукано, трябва да го свалиме, не можем така готвен на кола, нали, да сложиш напукано табло. Претапицирахме го с кожа, стана супер.
Седалките са много интересно на откритие, защото един ден исках да си купам Енгеме. Това, което е зад мене. Намерих го в OLX, продаваше го един дядо. Той е жив и здрав, Стара Загора. Отидах да го видя Енгемето на място и видях едни седалки. И като човек, нали, който е разгубил толкова Е28-ми, просто видях едни шини. И знаех, аз просто ги познах. Това са шини от Е28, съответно седалки най-вероятно са от Е28. Оказа се, че една супер лимитирана серия на Рекаро, с която си леди само 100 автомобила Е28 от завода. Слага се и на Е21, но за мен беше просто дар от Бога това нещо. В този момент реших, че ще бъдисам колата основно и няма да се мине само семковия мотор, защото тук му бях предложил на жена ми в Мюнхен, в музея на BMW. И реших, нали, че до сватбата имах половин година, когато трябва да бъде готова. И си казах, че Е28 доста ме кефи. Оригинално са ни хромирани брони повечето. Но искам за моята M-пакет, което се оказа изключително трудно начинание, защото първо M-пакета е рядко срещан в България изобщо. Второто, което е, че броните са от по-специален материал, който не се ремонтира, т.е. или са здрави, или не са здрави. Не можеш да ги закрепиш по никакъв начин, без да им личи. Исках да си купа нещо, което да е читаво и почна едно голямо търсене. Сигурно M-пакет е събран от 6 различни коли. Здрав прак от една, ляв, здрав прак десен от друга, крило, раздувки на калниците, предна броня, задна броня. И тогава реших, че ще направя някакъв интересен цвят. Интересен цвят за мен винаги е бил Esteril на E36 M3, защото придава дълбочина на автомобил. Някой ми беше казал някога, че яркото черви отваря бабите. Каза се, че наистина е така, защото колата оригинално беше в едно пътладжайно синьо, а Esteril Blue така доста отвори, така просто почна да привлича много внимание, повече отколкото ми се иска. Хората постоянно се обръщат към нея, но за мен най-скъпата реакция се остава на децата, защото децата не крият емоции. Децата, като видят колата, просто лахват, облещат с очи и почват да сочат, нали, към нея. И това нещо те радва. В смисъл, много повече ме радва едно дете, като се изкефти, нали, на автомобил, отколкото някой възрастен, защото детската реакция не е подправена. Да. Да, това е Жожо. Нещо интересно, което е в нашето семейство, че още от самото начало, както се събрахме с нея, нали, всяка, нали, двойка си има, нали, някакви разногласи, нали, всеки, нали, дърпа черката към него, нали, някакъв спор. Ние ги решахме по един много интересен начин, който мисля, че никой друг не го е практикувал, и това е, че нашите спорове се решаваха на чертата. Повече най-вероятно знаят какво начава да се решават спорове на чертата. 2 от 3 са товара. Така играхме, така беше схемата. И има случаи, които наистина скараме с, нали, кой ще ми е чините, и в следващия момент аз заявявам, че това първото съм, няма да съм аз. И тя казва, добре, на чертата. И при което имаше случаи, нали, в които една е 34-ка, 752-28, остава срещу EBS и... И да, той караше и ЕС-а, той караше моята кола, аз карах по-вървяща кола, и той все пак ме биеше всеки път. Да. Но, нали, поне се успокояваше напрежението. Най-интересната част беше, когато вече завършихме Е28-та, имахме визията на нисък автомобил, бърз, семков мотор, окачване, спирачки и всичко. И тя време на 7 месеца и ние трябва да отидем някъде, защото ние винаги сме обичали да пътуваме с нея. Ето той примерно за 9 месеца има 13 000 км, защото ние сме луди и пътуваме просто. И в следващия момент решаваме, че тръгваме за Бургас. Има среща на ентусиастите на Sharp сектора, да, от Facebook, организирали се с хората среща с приспиване и кажем, там сме, няма никакъв проблем. Това беше миналото година точно на този ден, само да кажа. Верно. Да. Караме ние по магистралата, културно, 120-130, съвсем спокойно. И стигаме на едно кръстовище в... Къде? Флозенец. Флозенец, едно кръстовище в Флозенец. И нещо изтропа. И аз викам, бе, нещо сигурно ли качихме отдолу, давам на първа, колата седи на едно място, форсира мотор работи, обаче колата не се движи. И най-лошото мина през главата, скорост на кутия, съединител, нямам представа какво. Въпросът е, че трябва тази кола да я прибирам на пътна помощ. И обратно, точно ги минахме, бях минал 450 км, обадих се ни приятели, дох с пътна помощ, и знаеш са вечерта, закарахме колата. И взимах се другата, която идех пак. Това всичко за един ден. Оказва се, че M-ковия мотор просто, понеже бях направил един компромис и бях сложил един много така тънки полоски от M20, M-ковия мотор просто ги беше смилял, където беше на салата. И това нещо ме върна назад. И цялата история, нали, с 20 метра се караше до последно.
закараме в родилния дом с нея, вземе от родилния дом с нея и цялата ми бременност мина в тази кола. Е, това знаме хубаво да го снимате него. Това знаме, както го гледате там, го намерих до кофта за буклук, беше изхвърлена. Да. Беше свито на топка, беше цялото в петна, бяха бързали някакви бои с него и ме заболя. Просто бях седнал да пия някъде кафе с тази една шмица, някъде бях пътувал и голяма топка. И си казах, това не може да бъде. И тогава още го нямах, нали, този гараж. Нямаше да го сложа, просто го изпрах и го преврагах в една турба. И в момента, в който го направих, го качих и сега ми напомня откъде съм. И къде седа и защо седа. Защото обичам и България си е моята. Благодаря ви, че дойдохте, благодаря, че сте толкова готини и искам да виждам повече такива проекти и такива неща трябва да ги има и да се виждат.